Коста хора, аз съм Дилкича и днеска играем CS 1.6 в един сървър. Първия клип се провали. И сега играем на ново. Вече бях почнал, няма работа да излизам и после пак да влизам. О, то се умря. О, взех си 2 гранатки. Бате! Не умря ли, бе? Нещастник. С емката ти го набиха. С едно АВП не мога биеш един, бе. Нещастнико. Нига мръсна. Бе, твоята флашка, семка. Мале, бате, този сега само да отиде и ще му еба майката. Ще му еба! Кой ме късна, бе? Но ние тук сме 4. Мале, те изнагравиха всичко. Но кого е бомбата? Не. 1 минутето, младе. Бягай. Бате, бе. Кой ти... Стига, бе. Ръса. Да ти пикам, бе. Той път влизам 2. Две. Бат! Абе, ба... О, той ме спаси. Той просто ме спаси. Аха. Къде ми отиваш ти, бе? Вай. Ух! Абе, зареждах! Да ти иба нещастник. Девет на 8. Да, и ни пак губим. Те там с калаци ще му отрепат, аз с едното пистолече. Абе, сега ще им майката. Бе, взех си най-мощното оръжие, бе. Кой иска да му се прави, бе? Фак. И то с мизерен ляк. Мале, просто няма да си на представа колко ми лагва. Този компютър ще го струши, майка му шибана. Ля майка ти.
те трима, то си един. Много ясно ще го убият, бе. Его, пак. Умра! Бах ти нубавия тим! Не, че аз не съм. Виж ги, един срещу баяса. И сега ще умре. Флашнаха го, он ще му скочи, айде. Убий го. Ари, бе, вари да пазиш бомбата, бе. На 35 кръв, един удар, айде. Още... той това се само убие. Умря моето момче. First nigga. Бате, бе!